Здравейте! Няколко месеца по-късно, когато обработваме този влог, всъщност виждаме, че не сме снимали особено много. По-скоро ще видите доста кадри на красивите къщи, които са в Копривщица. Отидохме там, отседнахме за 3 дни с нашето семейство, с моята Леля, за да отпразнуваме един повод важен за нас. И общо взето се разхождахме в къщичките, които бяха там, свързани с революционерите. Ще се насладите на повече кадри на самите къщи и тук там е някое включване. Мен като наснимат ми плаща. В момента се намираме в къща на Димчо Дебелянов, която беше една от най-добре поддържаните къщи, беше реставрирана просто уникално и през цялото време, докато се разхождахме, вървяха записи на стихотворения, на негови творби, музика и беше много емоционално самото преживяване да се разхождаш там, да разглеждаш неговите снимки и да чуваш части от неговите произведения. Ние пътувахме вечерта, отидохме там. Първият ден беше супер дъждовен, беше супер мрачно, но втория ден времето се поуправи и се възползвахме от спа частта на къщата за гости, в която бяхме. Имаше топъл басейн, сауна и външен басейн, като времето стана така очудващо топло и успяхме да се насладим и на външния басейн. И след това се разходихме отново в градчето. Тази сутрин е 1001 пъти по-добре.
Много е красиво в момента. Хей! Хей, бабски. Не мога предно. Предно салто направи. Не мога. Вчера да го направи. Това е задно. А, добре, задно. Няма. Хайде. 100. Хайде. Задно. Да. А? Кот можеш. 100. Хайде. Измамник. Каза, че ще направиш салто. Каза, че ще направиш салто. Какво? Каза, че ще направиш салто. И защо да правя салто? Последната ни спирка беше Панагюрище и Панагюрското златно съкровище, което вече е преместено в музея. Беше уникално красиво. Направо никога не сме виждали толкова детайлно изработени орнаменти. Беше наистина уникално красиво да го видиш. Посетихме също и музея. Мисля, че не съм снимала много части от него, но там има възстановки на Априлското въстание и общо взето има доста интересни моменти. Показани са исторически факти за участието на България в освободителните войни. В самия парк, който си е самия музей, може да видите лековата къща, която е страхотна. След малко ще видите кадри от нея. Има други също така къщи, останали от това време, и къща музей на Райна княгиня. Ето това, между другото, е лековата къща. Много е красиво. Това беше нашето преживяване. Благодарим ви, че останахте с нас и изгледахте видеото до край.